present simple or present continuous? Едно много лесно обяснение. You are watching this video right now. Вие гледате това видео сега. But you watch videos every day. Но пък гледате видеа всеки ден. Ако искате да кажете, че дадено действие се случва в момента на говоренето, тогава ползваме present continuous. I am drinking water right now. Но, ако искате да кажете, че правите нещо всеки ден, като част от вашата рутина, от вашето ежедневие, тогава в такъв случай ползваме present simple. I drink water every day. Ключови думички за present simple са every day, often, every week, usually. А ключови думички за present continuous са right now, at the moment. И сега, нека изпрактикуваме наученото. Напишете отдолу в коментарите едно изречение в present simple и едно изречение в present continuous. Хайде да видим!